след малко ще влезе в дома на инвалидите, се казва на английски. Така му викате, но това е някакъв военен музей. Ето, това някога е било форт укрепление на Париж. Виждат се топовете. В него е сложен, освен че военен музей на бойните успехи на Франция, в него е и положено и тялото на Наполеон. Така че със сигурност ще има какво да се види вътре.